Добър вечер на всички. Първо ще започна с нещо, все още не съм много сигурен какво точно правя тук. Георги ми каза, че трябва да ставам свидетел. Аз сложих костюма, мислих си, че ще ходим в съда, но се оказа, че е по-лошо. Любовта им започна на едно изключително необичайно място в трето районно управление. Нашата прекрасна булка му задържа автомобила. It's not a journey. Every journey ends, but we go on. The world turns and we turn with it. Plans disappear. Dreams take over. But wherever I go, there you are. My luck. My fate. My fortune. Айде, виж, прическата е, виж го кът на с година циганин брат ми, гледай как се опана.